Обичам Хелоуин. Забравих още една. Мрази да слагам паешини. Изглежда супер. Моето хелоуинско парти ще е най-якото. Гостите пристигнаха ли вече? Много е рано. Имам пратка. Аз нищо не съм поръчвала. От кога Амазон пакетират по този начин? Иоа! Момичета, готови ли сте за най-якото Хелоуин парти? Нямам търпение, от кога го чакам този момент. И не забравяйте алкохола! Чао! Закъснявам, трябва да си облека костюма. Малко съм наедряла от последните дни. Супер! Изглеждам добре. Много съм яка. Забравих последната част. Се тая. Нямам време. Изглеждам ужасно. Всъщност, май ми харесва. Готова съм. Казах ти през предната врата. Влизай. Честит Хелоуин буклук. Хода. Мерси. Ябълка и 2 бомбона. Мерси. Дреш. Мерси. Да, можеш да се вземеш нещо за пиене. Буклук спайни яка. Жено. Това трябва да е Ейми. Аз ще отворя. Кой са ти? Приятел. Влез. Hello. Оплаших ли те? Момичета, настанявайте се. Чувствайте се като у дома си, ще бъде най-страшното Хелоуин парти. Може да седнете до Беки. Здрасти. Какво е това? Ей, хора! Намерих това на стъпалата. Ани, какво е? Не знам. Дойде преди 1 час. Но да ти кажа, това е най-лошо пакетираното нещо някога. Да го отворим? Момичета, това е Уиджи борд. Уиджи дъска за викане на духове. Не, аз не си играя с такива неща. Страх ме от духове. Толкова си скучна. Върви се прави компания с балми на 2-и етаж, а ние ще се забавляваме. Окей, добре, тогава отивам. Кой е готов да призовем някой дух? Стига бе, ще бъде забавно. Здрасти, бабо на Ани. Аз съм Ейми, приятно ми е. Долу играят на Уиджа дъска, викат духове, мен не е страх. Всъщност тази вечер трябваше да дойда с моя приятел, но той ме изостави точно преди Хелоуин.
О, изглеждам ужасно. Гримът ми е размазан, никой не трябва да ме вижда. О, имам пъпка! Кой е готов да призовем някой дух? Готови ли сте, момичета? Готови сме. Ох, давай. Има ли духове в тази стая? Казах ти, че това е измислица. Мъквай, Стейси, да пробваме пак. Окей. Казах ви. Хора, какво става? Кой си играе със светлините? Хора, какво става? Хора, спрете да си! Хора, спрете да се бързикате с мен! Хора, какво се случва? Светнете лампите, знам, че се шегувате с мен. Хора, какво се случва? Не знам. Какво се случи? Къде е Беки? Хора! Беки е мъртва! Успокой се. Ще измислим нещо. Какво ще правим? Какво ще правим? Поне така си мисля. Какво ще правим? О, сигурно някой... О, не! Майката на Беки се обажда. Какво ще правиме? Какво? Просто тихни телефона, ще измислим нещо. О, да я покрием с нещо. Не знам. Вземи това покривало е там. Ало, момичета, чувате ли ме? О, майката на Беки, здравейте!